е бати мазното. Мазна пътека. Е, пати мазната пътека. Е, това е мазната пътека, разбираш. Е, ако искате да карате мазно, е, това е пътечката. Мазно. И нагоре. Е, така. Паси, за първи път я карам и още не знам какво следва. Това е малко коти и не си давам много зор.